Здравейте! Как се прави червено вино? За тези, които умеят, лесно. За мен трудно, да не кажа непосилно. Обаче, който не знае, пита. Искам сега да ви покажа един документален филм, който заснех в Русе. Не къде да е, а в село Николово. Там в този район има прекрасно каберне. Каберне Совиньон дава чудесни резултати за червеното вино. Но не само гроздето е важно. Важен е и майсторлък. Без да губим време, тръгваме, за да ви покажа всички етапи по правенето на истинското домашно вино. Дано ви се получи. При нас стана чудесно и прекрасно. Дългоочаквания миг настъпи. Гроздето е обрано. Какво е то, ще разберем от Веско. Живо здраво! Драго ми е да се видим отново, приятелю. Сега ще ви обясним как да си направим домашно червено вино. С помощта на моят приятел сега ще ви покажем технология, която използвам вече около 12-13 години и се надявам всичко да се получи както трябва. Първо, трябва, за да направим най-хубавото вино, трябва да вземем най-хубавото грозде. Гроздето, което използваме в момента, е каберне. Той е от района на Русе. Използвам съм го вече 7-8 години и се надявам сега също да се получи ето този прекрасен ефект, който може да ви покажем тук. Това е миналогодишната реколта, което е уникално вино. Предлагам да го опитаме и да видим какво ще се получи. И след това ще ви запознаем с детайлите по-ясно. Здраве! Здраве! Чудесен сок. Да. И прита нещо вкусно. Това добре ли, че е тръпчи вкуса? Така трябва да бъде. Иначе в противен случай почваме наново да го правим. Вече гроздето сме го осигурили. Ето, например, тези листа трябва да се махат. Махаме всичките листа. В момента, в който сме готови, ние трябва да махнем и абсолютно всички чепки, които са от гроздето, защото тези чепки съдържат много танин, а този танин не е много приятен на вкус. Ето, сега ще ви го покажем нагледно. Ето така, по този начин. Че това не е ли много работа? Да, това е много работа, но това е идеалният вариант, в който ще избегнем количеството танин, което може да влезе в нашето вино. Колкото по-малко чепки има, толкова качеството на нашето вино ще се подобри и ще бъде по-добре. Ето това е начинът, по който ние наистина можем да избегнем абсолютно всички чепки и всички гнили зърна, които могат да попаднат в нашето вино. И сега вече трябва да се потрудим малко. Ето, сега ще ви покажа точно как става самия процес на ронене. А улеснения съществуват ли за този монотонен процес? Съществуват, но тогава вече минаваме в друга сфера. Не е домашно, произведено ръчно, с перфектно почистени зърна и по този начин избягваме, още веднъж повтарям, избягваме самия танин, който влиза в нашето вино. А сега ще ви покажем най-важното нещо, за да се получи перфектната ферментация. Но преди това трябва много хубаво гроздето да се смели. Затова взехме така наречената гроздомелачка и старателно почистените зърна започнахме да ги пресоваме. И тук вече започва магията на отделянето на гроздов сок. Но не всичко изглежда правилно направено. Хайде. Чакай! Чакам. Да, не става тази работа. Нашия гроздовия сок в момента трябва да бъде между 22% захарност и 24%. Ако е по-малко, ще се добавя захар към отношение на 100 литра материал. Се слага 1 кг захар, който дига с 1 градус, градуса на самото вино. Ако в случая имаме 22% захарност, ние ще прибавим 1 кг захар, но задължително захарта трябва да се разбива в гроздовия сок, който ние сме смелели. Ти под материал визираш сок, нали? Точно така. Това все още е гроздов сок. Все още, докато започне утре или от други ден вече да пада всеки ден
с по 2-2,5 градуса захарност пада на ден виното, когато започне да прибира. За целта, понеже ние днес ще го сложим в съда, в който сме се избрали, и нашата цел е да видим каква захарност има самото грозди, за да разберем дали трябва да добавяме захар или трябва да добавяме вода. За целта ще използваме ето този уред. Искаш ли да те науча да мериш него? Да, това ми е детската мечта. Отваряй. Хубаво е, че си мал на времето. Еха. Изкарай го това нещо. Изкарай го това нещо. Тази пепка. Прилича ми на момчето за саксофон. Наистина има голяма прилика. Точно да. Само че ще го обърнем обратно. Сега с пипетката от тук да вземем малко сок. И го поставим ето тук. Много ли малко? Аз ще ти кажа. Оп, това е достатъчно. Така, затваряме капачето. И сега поглеждаме, ето от тук, до токоляра. И вътре има една скала, като термометър. И ми кажи сега какво виждаш. А синьото или бялото е мерилото? Синьото. Между бялото и синьото. Виждам и една оса преди това. Значи Значи ще стане вино. Това означава, че в нашето грозде има аз много имам захар. чувство, че между 26 и 7 мисля, че виждам. Я вижда ли правилно го виждам? Да, я вижда за всеки случай майсторството. Перфектно е. Значи нашето вино и нашия гроздов сок в момента е между 25 и 26% захарност. Което означава, че имаме чудесно грозде, в което ще добавим само малко вода, за да стане перфектната ферментация. Трябва да съборим захарността от порядъка на около 23-24% захарност. Но тук вече зависи, пак повтарям още веднъж, къде ще бъде, къде ще отлежава виното, къде ще протича бурната ферментация, защото това е много важен процес. Ако имаме подходящи условия да подсигурим помещение, което е между 20 и 25 градуса, перфектният вариант за нас е да го оставим около 23,5-24 градуса захарност. Защото тогава се получава най-добрият ефект и най-доброто вино. Тогава виното се получава с по-голяма стабилност и е по-устойчиво. Докато ако падне градуса и ако го оставим на 21-22 градуса, много хора го оставят така, което не е грешно, но не се получава това, което трябва да бъде, не изличат максималното от самия материал. И тогава при неподходящи условия, при падане на температурата под 18 градуса, 17, 15, 12 по мази, тогава спира ферментацията на самия материал. Тогава има опасност нашето вино, нашия гроздов сок да стане на оцет. И поради тая причина ние сега постепенно ще добавяме вода, докато получим 24-23% захарност на нашия гроздов сок, който от утре започва да става на вино. Започва ферментацията, която ще бъде бурната ферментация. Още веднъж повтарям, тя ще протече около 10-12 дни. След това ще изкараме виното, ще отделим всички семки, всички люспи от гроздето. Ще го оставим в отделен съд. Там ще простои още около поне 30 дни. И чак тогава ще бъде перфектно истинско каберне от Русенския регион. А до тогава от магазина. До тогава ще пием от миналата година, където чашите и филма приключва. И така трябваше да пренеса целият гроздов сок, за да го оставим да отлежи. Като с моя приятел измерихме точното количество и добавихме съвсем малко вода, за да се постигне нужната захарност. Това последно ли? Да. Сипай. Това е чирашката работа. Сипваш и изпълняваш, иначе няма да станеш майстор. Ето тук, това помещение. Този храм. Тук задължително трябва да се поддържа температура между 20 и 25 градуса. Ето виж. Ето го термометъра. В момента показва 24-5 градуса. Това е перфектната температура, на която нашия гроздов сок трябва да го поставим, за да се получи идеална ферментация
И след този момент вече да се превърне в вино. В момента, ето тук ще ви покажа как нашия така наречен гроздов сок, т.е. шера, под въздействието на ферментацията, люспите, които остават, те сега ще започнат да се надигат нагоре и ще се получи една тапа. Тая тапа всеки ден тя трябва да се бърка и да са мокри. Не трябва да изсъхва нито едно зранце не трябва да изсъхва от това грозде, поради простата причина, че започне да гние по-бързо и пак ще получим един неприятен вкус на самото вино. И сега ето този начин, по който ние сме го сложили, тук нашето вино ще отлежава от порядъка на около 8-10 дена, когато трае бурната ферментация. И сега на кой етап е виното? Сега в момента, тук сме вече около 10-тия ден, но предполагам, че му е нужно още около 1-2 дена, за да падне самия материал на 100%. Тогава, когато все още прави тапа отгоре, това нещо означава, че нашия материал още не е готов. И му е нужно от порядъка на още около 2-3 дена, тогава ще бъде готов за следващия етап на подготовката на нашето вино. Материал имаш предвид тези зърната да потънат на дъното ли? Точно така. И освен това се замерва с един уред да видим колко захарност е останало в самия материал. И тогава се слага захар ли? Не, тогава не се слага захар. Тогава ще го извадим от тук. Ще го прехвърлим в отделен съд. Значи той може да бъде метален, може да бъде пак бидон, може да бъде бури. Там ще протече около 1 месец, плюс-минус, там няколко дена вече зависи от атмосферните условия. Но пак повтарям, че тук температурата е превъзходна за производство на домашно вино. Ако не падне под 20 градуса, тихата ферментация ще трае някъде от порядъка на около месец. Това е тихата ферментация, тогава виното се бистри, тогава става вече готово за пиене. Добре, де, как по селата съм виждал мазето, където 80 градуса или криша. Значи, е толкова топло. ние говорим за перфектна ферментация. Говорим за Да, перфектно вино. условия. Значи говорим за перфектните условия, които се мъча да ги създам, за да може да се получи идеалният вариант на това прекрасно каверне. Да, и варианта, когато си имам мазе с 10 градуса температура, повече чакам, предполагам, или? Има там други неща, слагат се едни нагреватели, които топлят виното, топлят самия бидон и пак протича ферментацията. Бързоварче? Да, разбира се, с терморегулатор нагревател се слага вътре. Той поддържа температурата постоянна, включва се и изключва се на нужните градуси и така се получава перфектното вино. Ето тук имаме пропуски. Ето как има зърна, които през самата машина, те са по-малки, не са минали, са още цели. Това нещо не е много добре. Просто губим от него. В смисъл е, че това нещо, ето го не е огнило, защото е било по-зелено и сме го сложили без да го видим. Браво, че показваш и дефектите, за да знаем какво не трябва да се случва. Все пак правим домашно условие вино. Да. Нали? И това е изцяло наша технология. Но, пак ви казвам и гарантирам, че крайният успех ще бъде чудесен. Добре, значи хубаво мелете, не като мен. Перфектно е, Пръсти. перфектен е материала, чисто, смляно уникален е. и 24 градуса да не забравяме. Ами че аз мога в кола да си го държа. Може, ако не се женя. Така. Сега започваме последната фаза, където слагаме виното за тиха ферментация. Сега го точим, ето по този начин, точим го от джибрите. Махаме му семки, махаме му люспи и така нататък. Това нещо сега ще го сложим в отделен бидон и там след 30 дена вече ще се получи нашето перфектно вино. Каберне от Русинския регион. А този момент с бъчвите по принцип, както по филмите го дават. Ние сега не сме филм, а сме YouTube, ама въпрос е кога се слага в бъчва вино? В бъчва вино аз по принцип не слагам.
Поради простата причина, че според мен, това е мое мнение, се променя вкуса. Нали това търсят. Значи аз не искам да променям вкуса и поради тази причина аз отново ще го сложа в бидон. Да, много мотивирано, аз го приемам. За мен това е варианта. Опитвал съм и с бъчви, и с най-добрият вариант е метален съд. Уникално става в Да, за да метален съд. наблегнеш на чистия вкус на гроздовия сок, който е ферментирал, а не да По се принцип, примеси. точно Нали? така. Това е мое мнение, като изцяло държа на него. Аз понеже харесвам твоето вино, затова държа на твоето мнение, не на чужото. И не искам да се променям вкусовите качества на вината от бурита и от други неща. Този вариант ми е по-лесен, по-удобен. След като мини тихата ферментация, след това се го бутилирам и се отпити в стъкло и става перфектна работа. Да предположим, че един ден аз ще стана дядо. Мога ли от това вица да запазя за внуци? Разбира се. Пожелавам ти по-скоро. Не. Вижко, не взем да се развали. И аз стане по-скоро дядо, не взем да се развали. Така ли? Това ти е пожеланието. А как няма да се развали толкова години, примерно? Като се бутилира правилно. Ами, Има си един ден, технология на бутилиране, но следващия път ще обясним на нашите приятели Като стана как дядо. се бутилира. Точно така. Това е идеално. Напълно наистина хубаво. Новата реколта. На мен по-малко, че пак ще си подремна. Така, благодаря. Това. Верно мирише на вино. Това е. Че много е приятно, Или не? Даже е перфектно. Това ще бъде еликсир. Няма сулфити, няма... Няма нищо вино, то е перфектно. На здраве, вече може да отидем от нашия продукт. Идеална работа. Без вода. Това се получава, когато всичко е наред. И се спазват абсолютно всички неща, които са нужни за изработването, за направенето на това чудесно каберне. Да изчистим гроздето, да няма загнили зърна, листа да няма, чепки да няма, да се смели температурата после 24 градуса е препоръчителната. От 20 до 25. Добре, хайде да не бъда толкова точен. След това там 14-15 дена бъркаме, нали, чакаме тази бурната ферментация, нали така? Точно така. Значи това бъркане може да се направи и друг вариант. Да, я кажи. С чамови дъски се изработва едно такова нещо като стойка, която натиска материала надолу. Целта на нашия материал, на това, което излиза отгоре, там дето се получаваше на етапа, ето бъркахме, е всичката шара, всичко, което е отгоре като люспа семка, да бъде под вода. Поне 2-3 см да бъде под вода. Да бъде всичко мокро. И се натиска, но задължително трябва да бъде чамов материала. С тези дъски се натиска и тогава не е нужно да се бърка материала. Аз това съм го виждал. И по този начин спестяваме едно бъркане и сме сигурни, че дори да пропуснем момента, няма да имаме никакъв проблем. То пак се ферментира и пак се става всичко. Ето го живото доказателство за нашия труд съвместен. Благодаря. Много съм доволен, щастлив. За първи път правя вино, мислех, че е много трудно. То не е лесно, всъщност. И е трудно. Обаче не е непосилно, това мога да кажа. Нали така? Абсолютно. Стига да има желание и да спазваш правилата. Които Понеже виждам... Веско сенсей казва. Знаеш ли какво е сенсей? Не, Учител на японски. знам вече. И понеже сега ти вече като майстор вече се научи да правиш вино, крайно време е да те научи да правиш ракия. Значи сега след Войнишката мечта. като е готово виното, сега в следващия епизод ще покажем на нашите приятели как се прави от джибрите
ракия. Значи нищо не се хвърля. Абсолютно нищо не се хвърля и ще направим най-чудесната ракия на света. Аз ще се погрижа за етикета и тапата. Договорихме се. Скъпи приятели, ако това наше видео ви харесало, много ви моля, в дясната страна дайте един лайк, специално за господин Звездев, защото той е човека, който спазва нашите традиции и се надяваме да продължи в същия дух, защото ще има и втори епизод. А ти спомена ли какъв сорт е това грозде? Да, това е каберне, споменах от кой район е, това е от Русовския район. Вече 12 години работя с тази марка вино, с тази марка грозде. Дайте на ново. Тая марка. Марка. Този е марка. Добре ли не ми дойде, бе? Кажи. Моля? Искаме той да го каже. Абсолютно натурално. Не да каже, аз виждам 30, той 20. Не е така? Аз виждам 27. Айде. Добре. За целта ще използваме ето този уред. Това означава, че в нашето грозде има много захар. Аз чувство, че не го чета правилно, защото според мен виждам 17. Я вижда ли греша, ако е синьото? А това е толкова сладко грозде, не би трябвало да е.